Здравейте, това е, казах и го направих епизод 2. Днеска ще правим предизвикателства, които ни бяхте дали във Facebook и Ask.fm, част от тях. И ще отговоря на няколко въпроса, които ни задахте на същите места. Първи въпрос е от Ask.fm и то е да пием бира. Ето е бирата. На здраве. Здраве. На 3. 3. Следващото е предизвикателство в Ask.fm от А.М. и е да изядем една лъжица сол. И понеже тя не е казала каква лъжица сол да изядем, ще изядем една чайна лъжичка сол. Ето е нашата сол и на 3. 1, 2. Третото е въпрос от Ask.fm и е: разкажи една интересна случка от детството си. Значи, майка ми ме каза, че когато съм бил малък, на може би 3-4 години, нали сме били така в църквата на кръщане. И точно когато сме излизали от църквата, нали аз съм бил малък такъв и съм можал да ходя. И пред църквата имала една голяма дъвка. И аз съм изял. Следващото предизвикателство от Ask.fm и то е един да направи прическа на другия с завързани очи. Аз съм този, който прави прическата. Вот. Падна повече в половината на ръката ми. Дръж си го там. Да. Мисля, че се идя. Следващото предизвикателство от Мирослава Бабачева във Facebook и то е да направим Chubby Bunny Challenge. За целта ще ни трябва тези маршмелоус, трябва да си ги пъхме в устата и след всяко да казваме Chubby Bunny и така доколкото можем. Chubby Bunny. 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 Точно тези бомбони мразех. Следващото е предизвикателство във Facebook от Н.С. и е да предложиме брак на продавачката. Обаче малко прибързо, обаче се жените ли за мен? Се жените ли за мен? Жалко. Благодаря, че гледахте този клип. Надявам се ви е харесал. Той беше създаден с цел забавление. Ако ви е харесал клипа, може да го харесате или ако искате да го споделите. И пак благодаря и чао!